Добър вечер на 16 май. Вие сте с емисията на TVN. Ето и важното от деня. Купуват нови електробуси с спестени евросредства. Министерството на туризма отчита близо 3% спад в чуждестранните туристи. Деца помагат на деца в неравностойно положение в Русе. Протестите преминават в стачки и колективни оставки. Това заявиха медицински сестри след втория национален протест на здравните работници в София. Исканията на русенските медици остават същите – по-високи заплати и по-добри условия на труд. Преди две години заплатата на Иванка от 620 лева става 680. Дори не помни кога е било предното и увеличение. С тази заплата се оцелява на ръба. С доста лишения, с жонглиране, коя сметка да отложиш и да преместиш. Иванка е на 52 години, а през 33 от тях е медицинска сестра. Аз преживях и лична драма. Почти 3 години ми се наложи да съвместявам въпросната тежка работа с обслужването на изключително тежко болно дете. Сблъсках се чисто финансово с неуредиците на нашата система. Заради подобни причини стотици здравни работници от цялата страна излязоха вчера на протест. Сред техните искания са достойно заплащане от две минимални работни заплати, адекватно стойностяване и категоризация на труда. Не може да събираме капачки за ковиози, нали, за деца, за болнично лечение, за болнична апаратура. Никъде по света това го няма. Нали, ние самите да чакаме на едни капачки, на една Коледа, за да има нашите деца, нашите родители да се лекуват. Бях там, от цяла България имаше, никой не излезна, освен Майя Манолова, която само тя ни подкрепи. Никой не излезе. Медицинските сестри се върнаха в Русе, за да се грижат за пациентите си. Но са категорични, че ако исканията им не бъдат удовлетворени, протестите ще продължат. 39-годишен моторист е в болница с множество травми, но без опасност за живота след катастрофа по булевард Христо Ботев на детелината с булевард България в Русе. Малко след 13 часа мъжът се спуска по булеварда, губи управление над скутера си и се блъска в указателна табела. На място са извикани екипи на полицията и спешна помощ. Пострадалият е настанен с множество наранявания в отделението по хирургия на УМБАЛ Канев. По време на огледа, други два автомобила се удариха на отсрещното платно на булеварда. Електронни билети, нова транспортна схема и нови тролеи искат русенци. Това стана ясно след проучване за необходимостта от промени в градския транспорт в Русе. В резултат, общината ще закупи нови електробуси. 12 000 русенци са участвали в допитването за потребностите им за нова транспортна схема. Не сме доволни, защото да начат тролейте. Да спазват разписанието. Автобусите са старички. Имат ли нужда от подмяна? Имат. Имат съвсем сериозно. Сега някаква нова фирма взима нашата линия, която пътуваше не до нашето село, а до Ястребово. Автобусът е в окаяно състояние. Седалките има чувство, че седаш на земята. Мръсни, скъсани. Съжалявам, плащам 1,50, но съответно трябва да получавам нещо. Амортизирани са тролейте специално много. Да забравя за купуване на нови тролейте, да се подмени всички транспорт, изграда. Всичко е, да не казвам за скъп. За друго не знаме. Така е, това е истината. Дано да стане и най-вече да оправят пътя. До септември месец новата схема, по която ще върват тролейбусите и автобусите, ще е готова. Мотивирани сме още в рамките на настоящия програмен период 2014-2020 година в рамките на икономисани средства по оперативните програми Околна среда и Региони в растеж да се възползваме и да закупим нови тролейбуси. Също така сме подали към управляващите органи на двете програми и желание за закупуване на автобуси на алтернативни горева, основно електробуси, каквито във все повече градове от Централна и от Източна Европа с европейско финансиране биват закупувани. Другата новост е готовността за въвеждането на електронни билети за градския транспорт, които могат да бъдат закупени през мобилен телефон. Повече от 20 дни хората от квартал Пастир генерал Тошево нямат вода.
Принудени са да използват водоноски за битовите си нужди и да принасят туби пълни с вода. Причината е замърсяване на водопреносната мрежа с отровни препарати за растителна защита. А днес стана ясно, че хората няма да търпят повече и излизат на протест. 23-ти ден без вода, 23-ти ден всяка елементарна човешка нужда е проблем за Димитричка. Имам майка възрастна. Ние сме с телкови решения, нали? Не трябва да дигаме тежко, но няма какво да правим. Трябва да занесем на тези възрастните хора, на децата, които са в дома, в къщи също е напрегнато положението. Ние сме много хора в къщи. Животни имаме. Ами, много е лошо. Справяме се, но много е лошо. От ВАИК Добрич признават пред екипа ни, че са били неподготвени за ситуацията, защото изискванията на усъвременената през 2015 година наредба за качеството на водата са десетократно завишени. Такава ситуация не е в нашата страна, нямало е такава ситуация в Европа. Абсолютно неподготвени бяхме. В един момент се оказа, че няма лаборатория, която може да ги докаже тези норми. От регионалната здравна инспекция и Министерството на здравеопазването искат доказателства, че вредните вещества са под 0,1 микрограм на литър. Но обикновените технологии доказват само до един. Събират се жителите на квартала и ще организират масивен протест. Надяваме се, че ще подкрепи генерал Тошево и всички, които мислят, че трябва да имаме чиста вода. Това ще ги подкрепя лично като кмет на община. Тук говорим за вода. Елементарна вода в 21 век. Да не дава Господ да избухне някоя епидемия или зараза. А тогава ще питаме институциите какво ще правим. С автошествие и митинг пред сградата на община генерал Тошево, жителите на Пастир ще протестират в събота. Близо 3% спад на чуждестранните туристи отчитат от Министерството на туризма. Основната причина са ниските цени на конкурентите, като Турция, Сърбия и Македония. Това коментира министър Николина Ангелкова на посещение днес в Русе по повод откриването на 15-то издание на туристическото изложение Weekend Tourism Русе. Едно от предложенията за справяне с отлива на туристите е изграждане на втори мост Русе-Гюргево. Обсъжда се варианта и на ниво Европейска комисия за път, който да бъде 4-лентов между Букурещ, Русе, Варна, съответно да се включи в магистрала Черно море. Така че обсъждат се изключително много варианти, които да подобрят достъпа и транспортната инфраструктура, пътя Русе, Велико Търново. Отлив има и на вътрешния пазар на труда, особено в сферата на ресторантьорството. Много собственици в България са, да го кажем, меко казано, алчни, хищни, бързо оборотни, бързо търсят печалбата и смятат човешки капитал за ненужен, т.е. ресурса, не обръщат внимание и подобаващата грижа хората да са добре на работното място. Чрез този форум, който организираме ние, смятам, че това е една възможност хората да се отворят към възможности на туризма, т.е. да възбудим и частната инициатива и обратно тия, които идват тук, да покажат те какво правят. Предизвикателствата пред Дунавския регион бяха обсъдени на кръгла маса, а през уикенда русенци могат да посетят доходното здание, където да се насладят на джаз-музика. Въвеждането на тол системата ще се отложи с 3 месеца и няма да е от 16 август. Затова се договориха на среща с премиера Бойко Борисов превозвачи, спедитори и транспортни фирми. Окончателно цената за изминало разстояние ще се определи след като преминат 3-месечните реални тестове след август. Още утре започват разговори с превозвачите за обхвата на пътищата, за които ще се плаща тол такса. Всички сме за въвеждането на тол системата. Всички се обединихме около това, че българските пътища имат нужда от средства, за да бъдат ремонтирани, рехабилитирани и всички български граждани, включително и превозваческия бранш, да разполагат с едни добри пътища, по които да пътуват. А за това нещо са необходими много повече средства от тези, които събираме с винетната система, които са в порядъка на 370 милиона лева. Разговорът беше конструктивен. И това, около което се обединихме, отутре продължават разговорите в конкретика на работни срещи, като ще бъдат коментирани конкретните
вече тарифи, имаме изготвени нови предложения, които ще предоставим на превозваческия бранш, на браншовите организации, които те да разгледат, да обмислят и да водим вече разговори в конкретика. Голямо свлачище унищожи 53 сгради и джамия в черноморската провинция Урду в северна Турция. Евакуирани са 61 сгради и 80 къщи. Унищожени са 22 сгради, 31 къщи и джамия. Това заяви губернаторът на Урду Седар Явус. Земната маса се е свлякла днес в град Айбъста. След разследване в района, властите решиха да евакуират квартал, в който живеят 70 домакинства. Заради свлачище на същото място през февруари, 29 къщи бяха евакуирани. Властите продължават да предоставят на жителите на тези домове финансова подкрепа за заплащане на наем. Местната жандармерия е взела мерки за сигурност и е забранила достъпа до засегнатия район. Шестимата водещи кандидати за председател на следващата Европейска комисия участваха снощи в Брюксел в голям дебат преди европейските избори в края на май. Кандидатите бяха обединени единствено в призива си да се гласува на изборите и да се отбележи силна избирателна активност. За кандидата на Европейската левица Нико Куе, Европа се отдалечава от основната си ценност, а именно солидарността. Водещият кандидат от партията на европейските социалисти Франс Тимерманс смята, че Европа трябва да бъде твърда спрямо Путин и Тръмп и не спести критиките си към европейските лидери като Орбан и Салвини. За Ска Келер от Европейската зелена партия борбата с популизма в Европа е също толкова важна, колкото и борбата с климатичните промени. Кандидатът на Европейската народна партия Манфред Вебер увери, че ще работи за това важните решения в Европа да се приемат с мнозинство, а не с единодушие, както е в момента. Маргрете Вестегер от Алианса на либералите и демократите за Европа е важно в Еврокомисията да има равен брой мъже и жени. Чехът Ян Захрадил от Алианса на европейските консерватори и реформисти в Европа смята, че Брюксел трябва да остава повече пространство за действие на националните правителства. Гражданите в Европа не могат пряко да избират председателя на Европейската комисия, но гласувайки за определена национална партия, те подкрепят и кандидата от нея. Сграда се срути в Шанхай. Съобщава се за 5 жертви, а други 14 са били изведени изпод руините. Тяхното състояние към момента е неизвестно. Пострадалите са строителни работници, които извършвали ремонт на двоетажната постройка, предназначена за автомобилен шоурум. Според градските власти, в спасителната операция са се включили 150 служители на спешните служби и 24 превозни средства. Шестима затрупани все още се издирват. Започнало е разследване относно причините за инцидента. Екипът на неонатологичното отделение в Шуменската болница е спасил 700 грамово бебе. Родилката е била приета по спешност и изродена оперативно, за да се спасят двата живота. Бременността е била в 6-ти месец, а плодът съвсем малък, обясни началникът на неонатологично отделение доктор Лиляна Куздова. Майката постъпи при нас с започнало раждане. Поради тази възможност нямаше възможност да бъде транспортирана майката с нероденото си дете. Направи се по спешност цезарово сечение, за да се спаси живота на майката и на бебето. Детето не изплака, тъй като е родено в много малък гестационен срок. Наложи се пълен обем реанимация в родилна зала и всичко така се разви успешно за бебето. Бебето с тегло 700 грама е най-малкото раждано в Шуменската болница. Изключително ценна бременност. Става въпрос за семейство с дългогодишен стерилитет при майката. Изключително ценен плод беше това. В момента бебето и майката са във Варна, където ще продължат грижите за детето. Отделението разполага и с нужната апаратура, и с квалифициран персонал да бъде направена първична реанимация в родилна зала, както се случи при това дете. Първична реанимация в родилна зала, поставяне на апаратна вентилация, провеждане на сърфактант терапия. Това са едни медикаменти, които подпомагат белодробната зрялост. Детето беше стабилизирано, престоя при нас около 24 часа и успешно транспортирано в неонатология от трето ниво. 1040 деца са преминали през отделението по неонатология в Шумен за година. Тенденцията показва, че 10% от всички новородени са недоносени. Деца помагат на деца. Благотворителна кампания в помощ на фондация Александър Русев организираха ученици от основно училище Любен Каравелов.
По предложение на едно от децата от училищния съвет, целият екип на училището се включва в инициативата. Поставена е дарителска кутия, в която ще се събират средства до 10 юни. Всичко започва с едно есе на тема – да бъдем добри не само по празниците. Тогава се ражда идеята на петокласничката Антония – със съучениците си да събират средства за децата на Скури. Естествено е нужно да бъдем добри не само по празниците, а винаги. И предложих две идеи, като една от тях беше да сложим кутия или някакво средство, в което да събираме пари за благотворителност. Мария преподава уроци за доброто на децата всеки ден. Именно тя ги вдъхновява да се учат да мислят и за другите хора. Винаги с отворено сърце са към такива инициативи. По Коледа се включихме за да подпомогнем фондация за отец Иван. Събирахме предимно хранителни продукти, олекотени завивки. Включихме се към картички на доброто. А ученическият съвет се включва в каузата единодушно. Страхотно изживяване да знам, че помагам на деца или хора изобщо в нужда. Призоваваме всички ученици от училището ни да отделят част от джобните си пари, лев или два, няма значение, за да може да се сбъдне мечтата на Александър Русев и да помогнем на децата, които имат проблеми и които не са като нас. Всички от моя клас, когато госпожата каже, че има такава инициатива и всички се включват с удоволствие и пускат колкото се може повече парички, за да има за децата, а не за тях и много се радвам. Учениците ще имат възможност да се запознаят с дейността на Илян Русев Скури, както и с децата, за които той иска да построи плувен комплекс за провеждане на водно-рехабилитационни занимания. Знаете ли как обяснявам доброто на децата? Казвам им да си представят една водна повърхност и както във водата пускаме камъче и около самото камъче, където е паднало, се образуват вълнички, кръгове. И ги призовавам както нашите ученици, така и призовавам всички зрители на ТВН да пускат по едно е такова камъче и да следват вълни от добрина и човещина. Най-известният треньор по художествена гимнастика във Велико Търново, Савина Ганчева, е на път да напусне школата на Етър. Това сподели самата тя пред камерата на ТВН. Тя обмисля преместването си в друг град или в чужбина, с което на практика ще прекрати развитието на спорта в старата столица. Етър Елит е един от най-титулуваните клубове през последните години, а успехите се дължат както на децата, така и на Савина Ганчева. Доста е трудно. Лично аз дори мислям да прекратя развитието на този спорт във Велико Търново, но това са само така. Може би се надявам да намеря кой да го продължи, но аз лично смятам да се оттегля вече от Велико Търново. Има и други градове, други държави, други клубове. Савина Ганчева е обесърчена от липсата на подкрепа, въпреки сериозните успехи на нейния клуб. Тук никой не иска да развие нищо, не иска да напредне и не иска да постигне нищо. Това е в нашия град. Аз поне се сблъскам само с такива хора и смея да твърдя, че в моята зала са най-интелигентните деца, с най-интелигентните родители в целия град. И въпреки това се сблъскам с подобни неща. Не знам нататък как е, но... В същото време, само преди няколко дни, възпитаничка на клуба донесе поредната титла за Етър Елит. А сега вижте новините от интернет от Криси Борисова. Здравейте! WebZone е тук, за да зареди умовете ви с любопитни новини от виртуалния свят. Първата новина е за проливните дъждове, които доведоха до наводнения в редица области в цяла Румъния. Именно тогава се показа и недопустимото замърсяване. Буквално, река от Буклук се стичаше в община Мицети в окръг Аргес. Гледката е въздействаща и показва наистина шокиращо количество пластмасови отпадъци.
По-голямата част от боклуците в страната се озовават в незаконни сметища. Европейската комисия разкритикува как румънското правителство управлява отпадъците си и отпусна финансиране за нови системи за обезвреждането им. България се оказва сред лидерите в Европейския съюз по рециклиране на пластмасови и стъклени боклуци. В световен мащаб обаче повечето пластмасови отпадъци не се рециклират и се срещат в околната среда и океаните, а това е опустошително за дивата природа. Такива кадри са отрезвяващо предизвикателство. Как може да изглежда планетата ни, ако не се вземат мерки? Същият проблем има и Еверест заради огромното задръстване от хора под върха. Тази година ще е най-натоварена, което предизвиква загриженост за пренаселеността и безопасността. Планината се отваря за повече хора, тъй като конкуренцията между организаторите на експедиции е довела до намаляване на разходите. По-големи екипи се отправят към върха, което е потенциален недостиг на кислородни резервоари, повишен риск от измръзване, смърт и замърсяване на района. Щом алпинистите получат позив да се облекчат, ще могат да го сторят в екотоалетни, които ще бъдат монтирани на 7028 метра височина. Така по-лесно ще се събират и извозват човешките отпадъци, а фермери в долините ще ги използват за наторяване. През този сезон в Непал има повече жени катерачи от всякога. 76 се опитват да постигат този подвиг. От Министерството на отбраната на САЩ обаче се опитват да постигнат друго. Тяхната агенция за перспективни военни разработки DARPA иска да вкара изкуствен интелект в изтребителите, който ще прави маневрите и ще замени хората пилоти при водене на въздушен близък бой. При високи скорости, в условия на големи натоварвания, пилотът е уязвим поради своите физически и умствени ограничения. Близкият бой обаче изисква максимална концентрация и реакции, поради което ще се автоматизира. Така пилотите ще извършват стратегическо, а не тактическо управление на боевете. Ще издават команди на съпровождащите ги безпилотни летателни апарати, докато бойният автопилот на неговата машина ще се заеме с маневрите за поразяване на врага. С поразяване на килограмите пък ще се заеме генна модификация, която ще позволи да ядем колкото поискаме, без да пълнеем. Учени от университетите Флиндърс и този в Тексас откриха начин качването на излишни килограми от мазна и нездравословна храна да бъде спряно с изключване на определен ген в тялото. Така се спира трупането на калории от храната, защото се изразходват веднага след приема. Това поне се е получило при експериментите им с мишки. При тях бялата мазнина, водеща до затлъстяване, се превръща в кафява мазнина, използвана от тялото за енергия. Учените и най-вероятно всички хора на планетата се надяват, че този пробив в генетиката ще помогне на медицината да разработи хапче, което да победи свръх напълняването. Да победи и промени важността си се опита и тексаска домакиня. Тя претърпя трансформация, за да заприлича на Меган Маркъл. Таня Рикардо се подложила на пластични интервенции на стойност 30 000 долара, за да придобие женствените извивки на херцогинята на Съсекс. 30-годишната жена, майка на 5-годишно момченце, разказва, че никога не се е чувствала уверена в слабото си и стройно тяло и всички я наричали ръбеста върлина. След раждането решила да се подложи на пластични операции, които да й помогнат да се почувства по-женствена. Подложила се на липосукция на задните части, които получили допълнителна доза мазнини и станали по-закръглени. Сложила филари в устните и скулите си, както и силиконови импланти в гърдите. Надеждата е, че ще бъде по-щастлива като Меган Маркъл. Това ми напомня за пеперудите, които виждат красотата на крилата на всички останали, но не могат да видят своите. Вие обаче, за да видите още новини, заповядайте в сайта tvn.bg и Facebook страницата ни TVN България. Желая ви спокойна вечер! Чао и до скоро! Това беше и по-важното от деня. Вашите новини и видеоклипове изпращайте на сайта ни tvn.bg. От мен и екипа ни лека вечер. Останете с прогнозата за времето.